Манчестър Сити, фаворита на букмайкерите, на пънтите, на много зрителите за титлата през този сезон на Висшата лига на Англия, стартира новата кампания, последен от всички. Прави го около 2 часа след Астън Вила, който също не бе изиграл първия си матч и го направи и го прави в понеделник вечер. Същия ден, в последния двубой от втория кръг, Манчестър Сити ще изиграе своята първа среща от първенството. На терена на Уверхемптън, за разлика от Астън Вила, Манчестър Сити нямаше двубой като европейски представител и за купата на лигата в средата на тази седмица, така че всъщност преди малко повече от месец, когато отпадна от Лион в Шампионската лига, това беше последния му двубой. Липсата на контрол и междувременно създава една допълнителна неяснота относно Манчестър Сити, но е ясно. След кампания, в която Тима преживя разочарование и на вътрешния, и на външния фронт, т.е. и в първенството, и в Шампионската лига, и в турнира за купата на Англия, амбициите на Пеп Гвардиола и на неговия отбор през сезон 2020-2021 ще бъдат прекомерени. Но пък кампанията започва срещу съперник, който може да бъде неудобен. Уверхемптън победи 2 пъти в първенството миналия сезон Манчестър Сити, а победите могат да бъдат наречени и 3, ако включим в сметките и летния успех на Уверхемптън в турнира за купата на Висшата лига в Азия с Дуспи. Както и да е, това по-скоро в рамките на шегата, но говоряки вече сериозно, преди тези две последователни загуби в шампионата, Сити не беше губил от този съперник във всички турнири в 7 последователни срещи, така че естествено трябва да го възприемаме като фаворит в днешния двубой. Не бива да забравяме, че в много отношения, на много различни нива, независимо от това, че завърши втори, Манчестър Сити през миналия сезон игра страшно силно. Все пак това беше отбора, който вкара 102 гола в 38 мача от първенството, включително 21 гола в последните си 5 шампионатни срещи. Истината е, че това, което провали Сити през миналия сезон, беше посредственото представяне в някои определени мачове, например двата срещу Уверхемптън. Това, което Гвардиола ще иска от своя отбор, което вероятно ще постигне, ще се опита да постигне на всяка цена през този, много повече постоянство, много повече категоричност и разбира се много по-малко грешки в отбрана. Но визитата на Уверхемптън няма да бъде никак лесна. Срещу себе си Уверхемптън има и домакин, който му вкара 3 гола в последната визита на Сити на Морино. Един от тези, които вкараха головете тогава срещу Манчестър Сити, беше Рауль Хименес. Мексиканецът не губи никакво време през този сезон. Той вече откри своята голова сметка за кампанията, като вкара един от головете за победата, с която Уверхемптън стартира като гост на Шеффилд Юнайтед сезона. Така че няма да бъде лесно за Манчестър Сити, но все пак той е фаворит, както стана дума. Вероятно ще спечели, може би ще спечели, но вероятно би допуснали гол. Комбинацията от двете неща според мен е интересна за лока.